Окей, приятели, добре дошли в поредния епизод на GTA San Andreas. В този епизод не знам какво ще правим. Of Angel Pine, да. О, да, щяхме да ходим при тоя. Кажи го, CV, Caesar. Чай сега, той къде се намираше Caesar? О, е тука. А, е тука, дете, ти имам сейфка друга. Боже, аз си купих къща тука. Боже, загубих 20 000. Аз оръжие имам ли? Една лопата и то и то. И някаква пушка. То тук няма и фитнес, врач, ако трябва да блъскаме нещо. Чай да видим какво ще правим. А Жляско, що всеки път като почна да снимам, тогава най-много кашляш? А, Caesar с сестрата на... на Карл. This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look, you going to the body with that big willy bullshit and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. You're stinking Grove Street for the smoke? Grove Street, Darapara. Polanski. Smoke, he's a pusher, man. No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no yet. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around. Okay, явно имам някакъв дърт тук със слушатели, уважаеми зрители. Shit. Офсетая. Ще го правя. Опа. Just about to call you, but... Liar! You've been hanging out with those sticky putas! No, no. If you just let me... Silence! Get up here! We've got places to rob! Look, I'm in the middle of some shit, right? Кво? Здрасте. Кво е това си сега тука? О, сяде. Стига, че от едно място на друго място. Ми така ми прати негова сестра. Кво? Вика ми, че ми прати твоя сестра. Какво за фейка? Пратил си ми твоя сестра. Да, пратих ти моя сестра. Сега. В къде чак трябва да хода, уважаеми зрители, просто не знам. Да, нека да газим хората по пътя. Уф, винаги те почваме с газене на хора. Добре, бе, хора, изпреварвам вън, виждате ли? Чакай. А, така. Махай са, бах в моторите и скутерите тук. Бао си ни, бао си тая. Сега тук ще съм с тази кола, която не може да изкачи байра. Обаче покрай тия емисии уменията ми да шофирам са в плюс. Като... Сега тук не виждам кола. Опа, прибираме се. Прибираме се, бе! Епах, таре, бе, човек. Защо не можеш да вземеш един завой смахнат? От едно изпреварване, а тогава ще ги изпреварваме от дясно. Да, имаме моторите! Аз съм мигач, нямате ли? Аз ви изпреварвам, вие тръгвате да завивате тогава. Барва хората! Един мигач ви трябва. О, шит. Сега, кой знае на къде е това село? Сега пътуваме
до село с розова буква С. Защо ли имам чувството, че стои розовото ше? А, онак! Каталина ли беше? Каталана ли беше? Каква беше? Не я помня. Е? Майчина, там отиваме. А, чичко полицай, не въблъснах аз, бе. Беха и тия идиоти. Тия завоя, знам как да ги взимам вече. А така, това мотор ще ми попречи тук пътя, много ясно. А, хубаво е, тия коли такива гадни завои правят, че аз да не мисля, че аз ще ги направя по-перфектни. Добре, тия как изпреварва тук, не мога да разбера. Гледайте. Аз се опитам да изпреварвам. Чайци, сега на къде трябва хода? Аз съм тука. Или сега тук трябва да се качим по магистралата. Но и тук трябва. Добре, значи трябва да се чужим сега тук по магистралата или топлото. Бе, то не е много магистрала, ама аз мога викам тей на по-лесно ориентирване. Най-накрая културен гражданин да ме изчака да мина. Да завия. Чай сега, от тука на къде? Оп, от тука трябваше да има някакъв завой. Пропуснах завоя. Не, аз натискам. Да спра... А, той излезнал. Аз натискам да спра, той... Не спира. Бах, че колата. Трябваше да фана по етаз улица. Отиваме до Блубери. Ясно на къде отиваме, ясно ми стана. Сега, после, ей тук. После по ето завой. Като взема ето завой, на къде е после? После ето завой. Какво е тук? Уважаеми зрители, знам, че просто си правя някакви смотани сметки, ама по-лесно да пътувам. То знам, че има преки, ама тия преки не са за мен сега точно. Сега от тука. И сега от тука мисля, че само направо. Докато стигнем до и тука. А, така. Айде. Тука вече се оправиме. Сега мисля, че отиваме при она, дето обрахме един, в смисъл, откраднахме един такова. Оня смотан бус. Е, не, буса ми... Какво беше, бе? Къща. А? Дето обрах си една къща. Не къща, бе. Кажи го, но бе, дето го карах, бе, със ремаркето. Камиона. А, те, камиона, да. Те ли е по-скоро цистерната? Да, къде живее в гората, бе, братко? Въй... Ехе, тука чак и сейфка имам. Перфекто! First base. Първа база. Каталина! Каталина, бейби! О, мамо! Come on, baby. Don't be mad. Baby, please.
Мале, как се моли Си Джей на някаква женска? Хайде, бейби, прости ми, бейби, не знам си какво, бейби, моля те, бейби, не бъди ядосна, бейби. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now, where is this stupid bitch? Here, cabrón. Shit. Who's the bitch now, eh? Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby. Well, what's that? You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please. Do you think you're sorry? Huh? Оле, мамо, тук стана любовна история, ма. Това е тая игра, че... Кой измисли играта, ми кажи! I think I love you. Какво? Желязко? Желязко? Да. Разбираш ли какво става тук в тая игра? Какво? Едни се обичат, други се обичат, не знам си какво. Чай се, на къде сега трябва ходим? Защо ли вече не ми е пределно познато с тези бензиностанции тук? Добре, искам се върна в града вече и там има какво да изпълнявам. Хубаво, айде банките. Айде, качвай се, качвай се, отиваме. Ще вземем твоята кола. Че моята е изчезна някъде. А, тук има лопата и три гроба. Защо ли това нещо не ми вдъхва много голямо доверие? Лопата с три гроба. Чай сега. Аха. Метака ще копая гроба. Да. Чакай си. Че така си мислиш. Добре, карайте, бе! Стига сте правили задръстване, аз не мога да излезна половин час от тука. Тей, бе, ебав мамата. Мале! С тая кола тука, с тия коли по-скоро, бе, ще ме принудят да си стегляля това. GTA Most Wanted. Кое е смешното? Каза GTA Most Wanted. Оф, нафа съм Most Wanted. Аз пък GTA, боже. Вречи, измисли нова игра. Какви са тия са ТВ-та, браче? О, тук ако трябваше бим някакви. Съгласен съм. Обичам АТВ-то. Чия АТВ аз не мога да го видя. Сега, какво каза? Аз да карам, ти ще стреляш, така ли? И нещо много не ми вдъхваш доверие да стреляш. А ти аз много бързи, бе. Или просто аз не мога да си шофирам, а тебето е нормално. Айде стреляй, ма! От той по-близо няма на къде да ида. Или ще се блъсна в тях, или стреляй! Един падна. Тук ще им вземем ли парите? Добре.
Няма да ги губим спокойно. Само гледай да не се обърнем, че хват си тежка. Е, добре, опитвам по-бързо, ма. Има завой, бе, мацка. Тай тук така един ще го пресрещнем. Значи, аз като ти приказвам, идиота, Карл. Ти си идиотка. Ама аз не тебе, кой е идиот. От тези са шофирате, бе. Като нямам скил още за тебе, какво очакваш? Хубаво е, ще ги настигнем спокойно. Знам ги на къде отиват. Абе, спокойно, бе! Стига пищя! Гледай, че просто пътя не е хубав, то кален път. Добре, спирам да барам Мауса и продължавам на ръчен режим. Не. Това ще го взема ли? Ето ги! Стреляй! Стреляй, стреляй! Стреляй! Аре, ме, точно зад задник към обяг, що не го уби? Давай, давай, стреляй, стреляй! Стреляй, стреляй, един да го обърнем поне. Али бе, стреляй бе! Аре, мацка, за нищо не ставаш, по-добре аз да бях стрелял. Супер! О, фак, трябва да пикна той. Куфърчето, къде то? Ето тук някъде беше, ето го. Едното куфърче. Фак! Отървал го. Готово. Сега остана само едно. Айде, айде, остана един, е го дей. Сега го взимаме. А, като толкова си искаш бързо, ще те пусна, ти да караш, а? Добре, натиснал съм W-то на максимум. От той повече не мога да го натиска. Да, ако не спре да ме критикува, ще се блъсна нарочно само и само да умре. Аре, мацка, стреляй ме! Аз ако бях отзади, щях да го застрелям от раз. Готово! Тъй... Сега къде трябва да се върнем? Що ли не се съмнявам? Що ли не се съмнявам? Ми ще се върнем, какво да правим сега? Дали това искаш? То какво ли не беше? Първо тир, после с тия идиоти, сега трябва да връщам обратно в базата. Дано имаш още мисии, ще искам ти ги мина и да спирам с тях. Е, внимавай, какво се пожелаваш? Кой знае каква ще е следващата? Найби Едико. Аз спра да говоря глупости вече. Внимавай, че може да има съспешани. Тогава просто ще го скипна. Аре, бе, едно дърво ли? Ще ми попречи пътя, бе. Ако не можеш? Какво не мога? Да скипнеш? Еми, не знам. Ще играй... Не, човек. Ще пуснеш филма пиксели. Чакай малко, брат. Чакай, че съм тука на някакво... Много гадно място, където няма измъкване. Чай сега, сега май ще влезна в града. Mm-hmm.
Добре, нека да влезем в града по линиите на влака и той то. Той ад, къде се изкачва навсякъде. Ама мацка, опитвам се, стига си ма разсейвал, ама. Кът ми пищиш на главата точно. Драйвинг скил. Ми... Той то скил, естествено, че ще ми се... То добре, аз тук карам постоянно. Има ли мисия, в която да не карам нещо? Да, трактор. Да, сигурен съм, че това е пътя. Гледай, гледай, да. Значи ако мислиш, че той не е правилния път, ще те оставя сама да се прибираш. На къде карам аз, бе? Оф, майко. Сега, знаеш какво, като стигна и тука, да фана и тоя път. Той я тебе почна да пуши. Да, сигурен съм, че той е пътя. Или пък вече не. И... Мацка, сори, ама вече не съм сигурен, че той е пътя. Ха-ха. Тук ще намерим начин да слезем от тук. Я само видим откъде можем да слезем. Ме да. Дай сега отиди тук. Да, добре. АТВ-то ми човек ще се разпадне всеки момент, разбираш ли. Не съм Педро, но млъкни пък ти. Педро, да не еш на кръщене на пираш. Не знам. Това означава Педро, на мексикански. Педро, аз ще ти кажа, Педрош. Сега, знаеш какво? Спирам да шавам мишката и... Пиша, си гледам само пътя. Ама, добре, ма, сега пиши, я ти казах. Разбрали от дума. Какво ме прави, че сме на планината, искам да слезна долу на асфалта, ама как? Е, не. Аз карта ли да гледам, ту или да гледам. I never fuck you again. Да, псувай си ма колкото искаш, аз просто се опитам да намеря някакъв път. Да, псувай ли то още? Да. You motherfucker, nigga. Човек, аз просто опитам да намеря най-краткия път да слезна от планината и да карам надолу. Да, брат, че ама псува. Еми, извинявай много, ама... Аз ли карам или тя? Като толкова иска тя да кара. С нямам против. Така не дей. Млъкни. Не знам, брат, ти чуваш ли, ама мен почва да ме дразне. О, да. Чувам я. Мисля, че тоя ТВ догоре няма да издържи. Ме съмнява, че ти няма да издържиш. Бе, не знам още. Цяло тук на къде. Бърля. Thank you.
La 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 la. Оле. Айде за Коледа коледни песнички. Къде е тя още? Млъкни ти казах. Ще ти дам на теб юздите. Не можеш. Знам. Аз ще я заеба някой баир. Представи си, че си на хубаво място. Да, сега само да не обърках пътя! Това беше курва и шибани. Да, пак обърках пътя. Човек! Да, ако не ми мрънкаш на главата, до сяда съм я прибрал. Каква ли ще е следващата мисия? А, не знам и майче, не искам да знам. Ти да я платиш, къде да псува. Знаеш, че в момента карам бавно само и само за да не ми се запали това АТВ-то. Охо, някой не ме съчитва. Еми, все пак, правя го нормално. Айде, ей ти къщата, любима. Не гречи така, ще да разбират с псуване. А, направо. Погледа. Ай, следваща мисия. Да видим каква е следваща мисия. I'm here, mi amor. Ха, амор малко, не ли е лесно? Нека ли от тях нещата? Бе, на мен да не ми е изгорял някой предпазител. Защото само и тиния кръг тонко не ми работи. This is. Готово. Па. Оправи го. Гледай го как не бързо си оправи проблема. Не да, като си го знам. Ох, бейби, плиз, но, плиз, бейби, но, уф. Айде, бълхна се. Чакай, чакай. Добре, намалям звука. Окей. Окей. Добре. Добре, добре, това беше много... Добре. Уважаеми зрители, нищо лошо не се е случило. Нищо не се е случило в играта, нали? Всичко наред. Да, да. Те се кажеш. Аз не бях свидетел. Гледах отвънка, от къщата. О, значи ти си бил в Айор. Как се кара кола в гората? Дори спирачките не работят. Може вече да се ли смъкър. Дай да видим каква е следващата мисия. Кой знае какво ще обирам сега.
банка или пак някакъв магазинче. Кой има тук? Тук някакви конни набягвания. Ме да, това беше една мисия, бе. О, не знам. Дай го, дай го! Get inside. Па беше он и дай го! Дай го! Отделная. О, мак! Провалих си мисията. Е, не. Айде, сега съм без оръжие, без лопата, без нищо. Прес тап ту анслър. Чай сега. Hey, Holmes, I've been busy. Caesar, what's up? I can smell nachos arse from a mile off. Нитрос ли? Рейсинг. А, тук ще има някакво състезание. No chota, no chota choppers. You wanna make some money? No chota, mo chota. Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. But all in this does his business is his business. Hey, и въпрос, откъде си взема така бърза кола? Има ли някакъв код за премахване на тази мъгла? Читър! Хайде, ако бях в Майнкрафт, беше да е по-лесно, само го... го написваме. Читър! Не, просто искам кода... Тей, добре. Знаеш какво прави една сейфка и там и ако умра следващия път, да има къде да се сейфам. Да има къде да си рефрешна сейфката, вау! Сега! Чай да усилим малко звука. Чуваш ли, брат? Не. Играта не чуваш? Не. Не ми чуваш колата. Моята игра чува ли се? Не. И по-добре. Сега ще видим. Къде ти да е сега и тука, може и да я чуваш. Хайде да гас нагоре по стълбата. Чучота, мучота. Така, това му стая. Ясно, да, да. Чай сега, чеква. Чуваш ли? Да. И сега ще има не. Фастър! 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 Treat me like a fucking whore. Like one of your whores. No, baby, please. I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Ooh. Ow. Ow. Hey. Oh. Това е къмшик. Yes. Faster. Harder. Deeper. Oh, yes. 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 Хубаво, че не съм свидетел какво е ставало вътре. Нали? Да.
I just need the money. And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay? No, I didn't say that. Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look. Брат, купаеш, бе. Да не се сикнеш. Ами? Те. Аре, преследващото умира, няко умра. Ай тук. Добре, момчета, още малко сме вътре. Чисто. Да, я съм вътре. Да, знам. Добре, утро, пияните. Опа. Чао. Бъде, чакай де! Ще разбием сейфа. Сейфа. Готово, разбихме сейфа. Окей, I got it. About fucking time, you're a fucking slut. Whatever, let's roll. Чисте. Get in that fucking car. Чичи, разбежди изведнъж. Да, прави по-бързо. Да, идиота, пикс, чакай, накъде? Накъде трябва да карам? Прави. Накъде трябва да карам, бе? Мали, 4 звезди, братко. Лесно че. Ич даже. Патрука по гората. Ох. Майко. Няма да е друго. Накъде трябва да карам, бе? Къде трябва да карам, никой не ми казва. Чувам хеликоптер, бац. Само не се обръщай кола, молеца. Благодаря ти. Добре, уважаеми зрители, сега на къде трябва да карам? Да. На коле. Три звезди. Това трябва да паднат на нула, ли? Да, и аз съм готов. А брат, сам ли се приказваш? Не. А кой приказваш? Мърда, че не се секна си по-лава. Ух. Дейба. Ауч. Уважаеми зрители, Желязко се приказва сам. А, убий ги. Здравей. Сега да си гърм патай. Яш.
А, не, ауч! Що ни страхаш? Виж, че май се измъкнахме. А, нищо не виждам. Че са тук, кой пеше, бе? Така, мацка, ние май се измъкнахме тук. Нале? Да не, къде? Опа! Та не. Мацка, не се ли измъкнахме, мацка? И чака, аз ми не мога да взимам. Едно пистолетче. Не, второто. Айто го. Ах! Че се скуя пише? Q, E, F, F. Боговик с нямам! Ауч! Ауч! Вече го имам. Чао! Ще се скъ... Тук е... Кой беше? Къде е маската? Опа! Маска яйва! Имам една идея. Да. Ау, кой? Къде? Къде се? Да, скъща мъки. Трека и тая мацка, ние ще загубих аз. Не съм аз, кой душе. Дай, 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 дай. Да, раздах. Да, мерси. Чао. Уважаеми зрители, забъркваме се тежко с полицаите тук. Хайде, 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 ран, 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 ран. А. Бой. Опа. Бега, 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 бега. Бега, че си баби педа! Майко, кора ма потъпа! Потрепаха ма тук, ма! Да, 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 тук съм, тук съм, тук съм! Ааа! Да си ба, ма, фото ти, къде ба! Как мога да сваля хеликоптер? Сниш. Приказки. А, тайните служби, братче. Кай! Бих един от тайните служби. Мацка, бега там, че е сел на клаша. Гръмни, ма. Аре, 4 звезди сме, а... Къде трябва да се укрием сега? Как? Мислиш ли изобщо какво ще правя? Кола нямаме.
Имахме кола, ще же и два пъти по-добре. Ние това нямаме. Те и три звезди. Трябва да чакаме да паднат ли, какво? Кола. Ела тук, мацка. Ела, сетих се една идея. Какво ще правим? Качи са в колата. Слушната тя. Сега. Имаме една идея, какво ще направим и ние. Но обаче, доколко ще се получи, не съм много сигурен, ама нека просто да я пробваме, а? Какво ще кажеш? Оп, фак, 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 фак. Занимавам се с полиция, бра. Тайни служби. И са тия тайни служби. Бе, не е тайни служби. Ние става, обрахме тук някакво място и сега станахме 4 звезди. Сега трябва да се измъквам по някакъв начин. Дори не знам на къде трябва да ходя. Сега имаме тук една идея. Обаче не знам дали ще ми се получи. Ако пребоеди съм колата, може да стане нещо. Ще стане. Вярвай ми. Да пробваме, сега ще пробваме. Готово. Пребоядисахме колата, поправихме малко сега. Мацка! Не стреляй по патрулка повече. Защото така ли и иначе искам да се измъкнем. Ууу, най-накрая. Пусикет ли? Що чух нещо за пусикет? Пусикет Катерина! Питикет, де? Де, не се вигда лига. Следващия завой моя. Вече има Blood Moon сервер. То отдавна има Blood Moon сервер. Не, отскоро. Скоро го пуснаха. Не съм играл лига, скоро. От... Няма и да играеш. Коледните мисии до сега не съм играл лига. Чай, че обърках пътя, благодаря ти, желязко. Ти кога ли си играл? Аз взема да си продам профила. Всъщност в групата ще го пусна за пробване. В групата ли? А група? Да. А група? На лигата. Та, мисия 2000. То, те. А да видим следващата мисия колко ще вземе. Аз чакам GTA за кех. Се лутам само в един град. Остава тук до... В предишната мисия та спаса сменя се. Остава тук... Ай, ако е дръмна, какво ще стане? Вече... Ай, качвай се, че просто не мога да слушам повече. Сега на къде трябва ходим? На къде трябва ходим? На майко... Come on, drive. Да. Ай, човек, какво иска тази вече от мен? Не мога да я разбера, бе.
си. Неощастливената мацка. Не так, как ви при теб. Не знам, тая мацка нещо много бясна. И при мен е бясно положението. Обаче е по-бърза. Те, отивам в някакво друго селце. Защо имам чувството, че следващата мисия нещо няма да е много интересна? Той банка ли е? Small Town Bank. Чакай, какво стана? Аз нищо не разбрах. И полицията. Смаж да е ATM, бе. Ха! И сега какво? Бах! Тия банкомати, брат, те празни вътре. Следвам те. Откъде е? Ми... Айде, мацка, гръмни го! Аз трябва да огърма. На къде? Като ми речеш, ще keep going, на къде? Полицай на моторе, братче. Полицай на моторе, чули какво казах? Крапа, байк! И сега на къде? Чакай, мамацка, как се измъкнал? Той тясно пространство, аз тук... Айде! А, не, не ма фанаха. Добре, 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 добре. Айде, бе, братче, мръдни ти, ба майката, ти казах, бе. До кога ще се занимавам с полиция и с тая шматка, не знам. Сега
не мога да се кача на мотора, нали? Перфектно! Хеликоптер ме стреля, щопане! За тая мацка, кой знае на къде замина? О, фак. Това ще го скочу ли? А, скочих добре. Чакай сега. Къде трябва да идеме? Не разбрах. Аха. Пак е и тука. Сега обаче трябва да дойдеме, изведнъж трябва да дойдеме е и тука. Вече две звезди. Качвай се, мъзка. Мацка, качваме се и те оставяме на мира. Изпълних ти всичките проклети мисии, които ги имаше. Хайде. Дай го. Плати, имам им. Мисите, аз на тебе. Уха, 10 000 парички. А, сега тук вече имам сейфка. Мерси. Ай се сейфнем, а? Какво ще кажете, уважаеми зрители? И тук да сложим край на този епизод. И в следващия епизод отиваме при този CV-то. Там при този CV. Там да му изпълним неговата мисия и така. Добре. До следващия път, приятели.